Здравейте, намираме се пред емблематичната за град Варна сграда Знамената, в близост до Чайка, Бриз и Морска градина. Сградата разполага с открит паркинг на ниво 0 и съответно закрит на ниво -1. Сградата разполага с луксозни общи части. Това съответно е централната част на апартамента. Холът, подходящ за хапване по всяко време на деня. Тук напротив може да готвим, като за удобство виждате всички уреди са вградени. Имаме и съдомяна, за да може веднага след тарене, след чистене, възможно най-бързо да изчистим съдовете си. Като тук имаме вграден климатик, тук е изолиране на ходовете. Ох! Добре ли си? Колега каза, че е изолиран. Естествено съм добре. Тук я виждате панорамна гледка през терасата. Можем да се насладим по всяко време на годината на прекрасната флора и фауна. Това е спалнята. Идеално кътче за уединение с половинката ви. Това тук е банята с туалетна. И ако проявявате интерес към това бижу, обадете се на посочения номер.